Как да се ориентираш и да избереш правилния шампуан за твоята коса? Истината е, че повечето хора избират шампуан без да знаят какво наистина търсят. А разковничето не е в етикета с красиви обещания, а в състава и малките буквички отзад. За това ще ти покажа един лесен начин как да се ориентираш. По-силните измивни агенти са най-често срещани в дълбоко почистващи шампуани. Тези съставки са много ефективни в премахването на себума и натрупванията, но при честа употреба могат да изсушат косата и скалпа. Използват се основно за мазна коса или за премахване на стилизанти. По-меките измивни агенти са идеални за ежедневна употреба. Тук вече балансираме между ефективно почистване и грижа. Подходящи са за нормална към леко мазна коса. Меките измивни агенти са точно за теб, ако имаш чувствителен скалп, суха или деликатна коса. Това са съставките, които трябва да търсиш. Те почистват много нежно, без да отнемат естествените масла на скалпа и са толкова щадящи, че дори се използват в бебешки продукти. Добавъчните или така наречени специални съставки са често добавени за допълнителна грижа. Да направят шампуана по-мек, да задържат влагата в косата и да я направят копринено гладка. Ако търсиш натурална алтернатива, тези почистващи агенти идват от растения, съдържащи естествени сапунини и са чудесен избор за по-естествена и нежна грижа за косата. Някои от които дори са традиционни в аюрведическите ритуали. Следващия път, когато избираш шампуан, погледни отвъд опаковката. Прочети състава. А сега си запази това видео, за да ти е под ръка, когато ти потрябва.